Добре дошли в моя канал в YouTube. Ще ви покажа как се приготвя пилешка каварма с дробчета. Трябват ни дробчета, пилешко месо, много кормит лук, чушка и подправки. Започвам с мариноването на пилешките дробчета, като посолявам дробчетата и подправям с малко соев сос. Една нова подправка за нашата традиционна кухня. Поръсвам и с чубрица. Ако не я харесвате, я пропуснете. Подправям с млян черен пипер и разбърквам добре. Така оставям дробчетата да се мариноват за 15 минути. Загрявам слънчогледово олио и нарязвам много кромит лук. Това е характерно при готвенето на каварма. Запържвам го в няколко лъжици олио за 2-3 минути. След това трябва да почистя чушка, слагам я за аромат. Нарязвам я и я добавям в ястието. Запържам за кратко. Време е да посоля пилешко филе и да го подправя с черен пипер. След това го нарязвам на малки късчета. При омекналия лук слагам пилешкото месо. Задушавам поне 10 минути, за да омекне. Сега нарязвам пресен джоджен, може да се сложи и сушен. Подправям ястието с джоджен. Време е да поръся с червен пипер. Слагам малко чубрица и още соев сос. За кавармата наливам вино и оставям да се изпари. Така след 10 минути задушаване е време да сложа и пилешките дробчета. Не ги готвя, а разпределям цялата смес в глинени гювечета. За да не се спукат, ги слагам в леко затоплена фурна до 60-70 градуса и загрявам до 180. Когато се достигне тази температура, кавармата се пече около 30 минути. Това прекрасно и ароматно ястие вече е готово. Поднасяте с порционна чиния. По желание подправяме с малко лют пипер. Добър апетит! Може да видите сега и продуктите за рецептата, както и обобщението. До нови срещи в моя канал в YouTube. ...200 грама пилешко месо, един пакет дробчета, 600-700 грама, килограм кромит лук, една прясна червена чушка, една супена лъжица соев сос, 50-80 мл бяло вино, кафена чашка олио, половин чайна лъжичка чубрица, 3-4 клонки пресен джоджен, една чайна лъжичка черен пипер, една до 2 чайни лъжички червен пипер, половин чайна лъжичка захар и една чайна лъжичка сол. А за марината: една и половина супени лъжици тъмен соев сос, една чайна лъжичка чубрица, една чайна лъжичка смлян черен пипер, сол на вкус. Начин на приготвяне: мариноваме дробчетата и оставяме на страна. В сгорещената мазнина запържваме за кратко нарязан на полумесеци кромит лук. Добавяме късчета пилешко месо, поръсваме с сол и захар, добавяме и нарязана чушка. Така оставяме продуктите да се задушават под капак за 15 минути. Едва тогава поръсваме с джоджен и чубрица, поливаме с соев сос. Наливаме бяло вино, поръсваме с червен и черен пипер. След като течността се изпари, добавяме дробчетата. Прехвърляме в индивидуални гювечета, така печем 20-25 минути при 180 градуса.